неща да ви прочита. За престъпления кои? За престъпленията на комунистите и за това, че сега ще се напише. Тоталитарните режими, да. Да. Сега ще ви кажа, ето, на две имена, няколко оценки. 26 септември 1944 година. Чърчил. Не можем да забравим многобройните жестокости и разорения, които са отговорни българите, както пред Гърция, така и пред Югославия. Някои от най-лошите военнопрестъпници са българи. Поведението на техните войски при опустошаването и завладяването по заповед на Хитлер и на техните нещастни потиснаци е срамна страница, пълна компенсация, за която трябва да се уточни. Действията на българските войски, тяхното поведение за измъчване и унищожение на Гърция и Югославия под заповед на Хитлер са срамни и мъчителни средства, изискващи много строги санкции. Ето какво каза Чърчил. Ето сега веднага ще ви кажа какво каза Рузвелт, американският президент. Така, никой до сега не е за България, не е 43-та година. Гласът на Америка. Президентът Рузвелт заяви, тези, които днес управляват България, не ще я управляват, когато войната свърши. Не само, че не ще я управляват, но ще бъдат съдени като криминални престъпници за многобройници безчинства. Юли 44-та, това е Рузвелт, американският президент. Не ви казвам Чичко Сталин, Рузвелт. Така, сега Чърчил. Ама те имат обща снимка с Чичко Сталин и с срещали не веднъж. Само един месец след това Чърчил във втора реч пред българския парламент се излъчена пред английския парламент по BBC. Вижте колко е интересно. За негово нещастие българския народ се оглавява от чужди на националните интереси династия и се ръководи от корумпирана и подкупна интелигенция. Аз понеже искам така да бъда съавтор на Чърчил, вместо корумпирана и подкупна, мога ли да внеса една поправка? Вместо подкупна интелигенция да пише корумпирана и надупена интелигенция. За да бъде така. И продължавам. Малко време му остава да избегне нова национална катастрофа, която мъчно може да се вдигне отново. Какво ще бъде мястото на България на подсъдимата скамейка, когато нещастната и подла роля, която тя играе в тази война, се открие и ще покаже на масата на примирието съюзници мрачната картина на българите, като жестоки лакеи нападналата нацистска сила. Народите трябва да бъдат съдени с оглед на ролята, която те играят. Не правителството, не войска. Народите.